Бактерия. Първо почваме с една бактерия. Те ще станем веднага. Добре дошли в сутрешната рутина при Гранушка. Първо ще отпушим кенефа на баба, защото отново го е задръстила с нейните конски лайна. После ще закусим. Гранушке! Ти що ли си направила нещо за ядене? А? Защо бе? Сега знаеш ли какво ще ядеш? Бърсалката на кенефа. Оф, знаеш ли какво? Зарежи я тая рутина. С тебе нищо не може да се направи като хората. Мале, колко е приятно да се возиш в асансьор. Вече не е приятно. Махни се, бе. Ти много си се харесала, че да си сложиш снимка на теб от преди 100 години. Ама иначе не си се променила много от тогава. Същия размазан супол си. Сега, ако пръгнеш, директно умирам на място. Помощ!